Тъй или иначе покрай блатото ще държим безсменна стража. Наредете. Нека се строи войската, ще и говоря. Потомците на онези, които по мое време победиха император Константин, вероятно биха го изобразили като бездарен държавник, но казано по съвест, той бе един от значителните мъже на века ни. Той бе човекът, превел империята през гибелни бунтове и нашествия. Ловък, непроницаем и хладнокръвен владетел, сражавал се на четирите посоки на света. Погонат постигна през дългото си управление победа, която ни се чинеше невъзможна. Той отклони арабското завоевание от североизточна към западна посока. Това се вика решаваща намеса в историята. Тя му придаде оправдано самочувствие на стратег. Бойци на империята и на Христа! Ако днес ние сме тук, принудени не варварската сила! Тя никога не е била истинска заплаха за Византия! Кой от нас не е воювал против варвари? Кой не се е прибирал триумфално след битките с тях? Но скитници и крадци се промъкнаха в дома ни, докато господарят ви бе залисан с уния бесни псета, арабите, бич за нашия век! Те най-после бяха победени от вас! И така дойде време да прогоним пришълците, дето заседнаха в нашия дом. Къде и кога се е чуло варвари на свобода в ромейските предели? Ще попитате, защо нашия Василев споведе 60 000 мъже срещу тъй жалък враг. Отвръщам ви за пример наказанието, което ще наложим на тези езичници днес, нека бъде поука за цялото варварство. Жив враг не бива да остане подир боя. Няма да позволя никому от сами стара да не признава властта ми и да не ми плаща дан. Бог избра нас за уродие на своя гняв. С Христа напред! Люде! Днес е вододел в ориста на народа ни. За нас изгрява денят, който ще се запомни навеки. Нашите мъртви и неродени още българи ще ни завиждат, за гдето сме го преживели или сме погинали в този ден. Вие знаете какво ни очаква, ако отстъпим. Длъжни сме да победим. Друг път за нас няма.